Айде ги сложа тук на това! Айде! Добре дошли! Лати това да вечерим ми! Заповядайте, лати па тук да вечерим ми нещо! Здрава да си! Вине! Айде на лукката! Елате седнете! Я там реки да седнем до мисля! На високо бире прика. И остани, стояне, и остани, да влези в око на врата. И излези в око на врата, да види чудо кулено. Ето му ти го! Ойде, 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 мечка, може ли да гази, бе? Ойде там, но право. Гази, легай! Лега, глупо! Страх ме! Нема се буш! Страх ме! Нема се буш! А я нека покажа нещо, нека покажа. Ти ще искаш, кажеш ще искаш. Нека кажа младите ка се любят. Ами си ти кажа, я перики покажи на шарбачиката. Обаче, да,